Тая година правим за пръв път официална пресконференция, има на мен, на кмета на община Симитли. От тук нататък обаче тези пресконференции ще станат регулярни, като всеко последно число от месеца ще давам пресконференции, тъй като мисля, че е необходимо да се правят такива пресконференции, за да може така да се знае какво се случва в общината, как преминават сесиите на Общинския съвет и още всичко, което е актуално за развитието на общината най-вече. На днешната пресконференция е продиктувано от това, че знаете всички, че предстои да бъде прият бюджета на общината. Вече беше направено обществено обсъждане на бюджета и сега до 19-ти трябва да приемем бюджета на общината, да ви запознаем общо взето с параметрите на бюджета, с нещата, които предстоят да се правят на територията на община Симитли. Мисля, че всичко това ще ви бъде интересно. Но първо да ви кажа, че в община Симитли на последната сесия се гласува нова структура на общинската администрация, като най-важното нещо в структурата беше това, че ще имаме и трети заместник кмет, който ще бъде заместник кмет по програми, проекти и еврофинансиране. Другото нещо, което е важно за структурата на общината, това, че Евгения Георгиева, дългогодишният кмет, заместник кмет по социални дейности, вече е заслужена пенсия, излезла заслужена пенсия и на нейно место новият заместник кмет е госпожа Елеонора Гаврилова. Елеонора Гаврилова. Човека, който ще вземе новия пост на заместник кмет, е човека, който до сега оглавяваше който оглавяваше администрацията по въпросите на европроектирането. Това е Маруся Филатова, така че и тук нещата са ясни, знаят се, да не се очудваме. Минаваме към другата точка, бюджета на община Симитли. Бюджета на община Симитли за 2024 година е 22 милиона 787 хиляди лева. Като в това число, нали, субсидията за държавни дейности е 15 милиона 872 хиляди лева, капиталовите разходи са 1 354 хиляди лева, изравнителната субсидия за местни дейности е 1 525 хиляди лева и местните приходи са 4 милиона 451 хиляди лева. Но параметрите на един бюджет на една община от нашия ранг, на субсидията спусната от държавата, не са чак толкова интересни, нямат чак толкова голям интерес към тях, тъй като тук може би най-важната част е разпределението на капиталовите разходи, които възлизат на само 1 354 000 лева, нещо, което е абсолютно незадоволително. Затова аз искам да ви запозная с това, което предстои да се прави в общината по проекти, които са изпечелили общината. Знаете, че тая година всяка една община можеше да вкара инфраструктурни проекти според големината на общината за определени средства. Ние попадаме в ранга на общините, които могат да усвоят до 15 милиона лева. Вече сме готови с проектите за тия 15 милиона лева и между другото, знаете, че това беше облечено в рамката на закон и тя 15 милиона лева допълнително ще бъдат инвестирани до края на годината в община Симитли. Като най-важните проекти, които са заложени в списъка за тия 15 милиона, това е основен ремонт на довеждащия път от пътя за Банско до село Долно Осеново, който е в окаяно състояние. Рехабилитация и основен ремонт на пътя, стария път от Симитли за Благоевград до границата с Благоевград, тъй като решихме, че това е много важно, тъй като всички виждате каква тапа се получава петък и неделя и е хубаво този път да се ползва. Той така и така се ползва от много така хора, да, в тая ситуация и решихме, че би трябвало този път да добие един истински европейски така
бъде един истински европейски път, абсолютно с изцяло обновено трасе, нов асфалт, нови маркировки, абсолютно всичко. Три километра и 560 метра, да се не бъркам. Другото важно нещо тук в тая инвестиционна програма е, че пътя в самото село Железница също ще бъде изцяло обновен, с нови тротуари, с нова асфалтова настилка, нови маркировки, абсолютно всичко, което е необходимо. Благостояване ще има на парка в село Крупник, а че там е, може би, един от най-красивите паркове, които се намират в населени места. Голям, хубав, красив парк, който е доста занемарен към момента. За него са заделени около 2 милиона лева и той ще придобие един истински европейски облик. Между другото, това е, може би, единственият парк, който се намира в центъра на даденото населено място. И другото по важност нещо е това, че ще бъде направен нов стадион в село Полена, тъй като продължаваме да работим за младите хора, за развитието на младите хора, на нашето бъдеще, тъй като в крайна сметка в тях, от тях чакаме по-нататъчното развитие на общината, искаме колкото се може по-далече да са от пороците на съвремието и затова продължаваме да строиме спортни обекти, детски площадки и други подобни. Отделно от всичките тия неща, които ги изредих, в тази капиталова програма влизат 13 улици, които 13 улици са разположени във всички населени места на територията на общината. Няма населено място, в което да няма засегната, да не е засегнато, да не се вложат определени средства за направата на улици. И може би с тези 13 улици, и тук ще ви изчета след това по местната инициативна група, имаме да правим още 12-13 улици, може би в общината, в общинския център и по-големите села, визирам Крупник, Черниче, Брежани, Полето, Полена, Долно Осено и Железница, едва ли ще остане улица, която да не е асфалтирана. Тоест, селата ни добиват все по-добър европейски облик, стават все по-добри за живеене и може би и затова имотите в нашите села продължават да държат толкова високи цени и непосилни за купувачите, ако мога така да кажа. Така, сега ще ви спомена какво предстои да се прави по проекти, които вече са спечелени и забележете, вече имаме определени фирми-изпълнители, които фирми-изпълнители най-вероятно още до месец, месец и половина ще започнат строителството на тези обекти, което ще рече, че са, те, всички тези обекти са запланувани да бъдат завършени до края на годината. По програмата за развитие на селските райони, програма по мярка 7.2, в новия програмен период от 2014-2020, по стария програмен период, т.е. 2014-2020 година има спечелен проект за рехабилитация на пътя Благоевград Симитли граница, т.е. Симитли Черниче, т.е. участъка, цялата главна улица на град Симитли, заедно с входа към моста и съответно до бензиностанцията горе, където смятам, че ще стане един страхотен, хубав булевард с подмяна на бордюри, тротуари, абсолютно всичко, което е необходимо. Проектът е за 2 751 413 лева. Отделно от това, пак по същата програма, имаме изграждане на фотоволтаични системи за производство на електрическа енергия за собствени нужди на общински гради на територията на община Симитли. Проектите възлизат на около 600 000 лева. По програмата за развитие на селските райони, местна инициативна група, по местната инициативна група Симитли, Кресна, Струмяни, са заложени за направа улици в село Крупник и град Симитли. В град Симитли улица Марек, улица Еделвайс, в село Крупник улица Граф Игнатиев. Отделно от това реконструкция и основен ремонт на улица Прилеп, град Симитли, улица Малчика и улица Иван Вазов в Крупник. Отделно от това улица Цар Симеон, улица Георги Бенковски и сцената на село, на площада в село Брежани. Общата стойност на проекта е 1 100 000 лева.
По оперативна програма развитие на човешките ресурси, общината изпълнява социален проект, изпълняваме го вече от началото на годината, социален проект Грижа в дома на стойност 400 759 лева, в който се осигурява подкрепа в домашна среда за лица със специални потребности и възрастни хора, самотно живеещи, като са обхванати над 75 потребители и техните домове. Това означава един вид 75 нови работни места, открити в общината. По националната програма по плана за възстановяване и устойчивост имаме по компонент образование и умения спечелени проекти за повишаване енергийна ефективност на детска градина Радост филиал център град Симитли и повишаване на енергийна ефективност СОУ Свети Свети Кирил и Методий село Крупник община Симитли. Двата проекта са на обща стойност 2 690 610 лева. Тук имаме подмяна на амортизирана дограма на детските градина, демонтаж на старата топлоизолация и подмяна слова, подмяна на осветителни тела, изграждане на алеи и площадки, изграждане на каменни стълби, подпорни стени, детски площадки, ремонт на огради, доставка на монтаж и оборудване за завеждане, ремонт на покривите и ред други неща в тези проекти. Пак по плана за възстановяване и устойчивост, само че в друго направление, подкрепа за обновяване на сградния фонд, нисковъглеродна икономика, имаме спечелени проекти за устойчиво енергийно обновяване на административната сграда, част от спортен комплекс Септември град Симитли, устойчиво енергийно обновяване на читалище Васил Коларов 1922 година, село Железница, устойчиво енергийно обновяване на читалище Христо Ботев 1929 Прежани, устойчиво енергийно обновяване на спортна сграда база в село Крупник и устойчиво енергийно обновяване на административната града град Симитли. Общата стойност на тези проекти е 3 597 358 лева. Пак по същата програма Национален план за възстановяване и устойчивост, подкрепа за устойчиво енергийно обновяване на жилищния сграден фонд. Тук успяхме да вкараме за 28 проектни предложения, като тия 28 проектни предложения влизат всички многофамилни сгради на територията на община Симитли, плюс блоковете, които се намират на територията на община Симитли. На първия етап от класирането успяхме да спечелим 8 от тях, като останалата част от другите 20 са в очакване на одобряване. Знаете, че стана така един скандал в Народното събрание във връзка с това, че така малко непрозрачно според някои общини е направено класирането за санирането на блокове и се очаква... Не се го спряли, не, напротив. Най-вероятно Народното събрание ще вземе решение да се отпуснат до края на годината поне още 1 милиард. Което означава, че още половината от тези, които при нас са в очакване, ще бъдат финансирани. А следващите, които останат, аз съм убеден, че до година в следващото програмен период ще бъдат също финансирани, тъй като нашите проекти са направени от едни и същи проектанти, абсолютно професионални са, добре направени и очудващо, само 8 от тях спечелиха, тъй като, пак казвам, всички са по един и същи начин са правени проекти. Всички общини имахте лимити тогава, нали така? Не, няма лимити. Нали имахте, говоря за първия етап. Не, няма лимити. Не сте ли имали? Не, няма лимити, значи можеше всичките... Ви казвам, което при нас е било 50 милиона, който се дел, че 30 милиона, по Русе 50 милиона. Аз това за пръв път го чувам, мисля, че няма такива ограничения. Не, да говорим за първият етап, който беше непрозрачен, заради което хората се дигнаха да се бунтуват всъщност. А сега за вторият етап, ако говорим, нали се удължиха сроковете до края на февруари. Обаче трябва да има 20% съфинансиране. Не, значи това е отделно със съфинансирането. А сега ви очаквате този милиард да покрие тези, които значи, са от първият етап? Нали? Ние очакваме да се вземе решение за още 1 милиард до края на годината за безвъзмездно. А в същото време водиме преговори с тези 20 блока и многофамилни жилищни сгради, с жителите им, които са съгласни да участват с 20% съфинансиране, да бъдат включени в тази програма и да бъде съфинансирано и да спечелиме проектите.
Продължаваме нататък. Но за сега имате ли такива подадени документи? За не, това, не, няма не. В момента сме в преговори с жителите на... С хората, които живеят в блоковете. И за да довършиме колежката, тези, които са одобрени, кога стартира процедурата за обявяване вече на обществени поръчки за избор на фирми? Ние сме вече в процес, значи по принцип те ще бъдат на инженери и ние сме вече в процес на обявено е и вече сме в процес на излъчване на фирми изпълнители. Вече сме доста напреднали в тая посока. Предполагам, че до края на месец февруари ще имаме излъчени фирми изпълнители и затова аз го включвам в списъка, в който очаквам до края на годината това да се случи. Това да бъде направено. Нали? Сте много напред. Аз за това го казвам. Иначе още няма да го включвам в този списък, ако не е така. Отделно от това, пак по местната инициативна група имаме малки проекти, като по мярка 7.5 подкрепа за публично ползване в инфраструктура, за отдих, туристическа информация и малко по мащаб туристическа инфраструктура от стратегията за водене на общностно местно развитие на Микструмах, Смити, Кресна, Струмяни. Имаме финансиране на изграждане на екопатека Орлински в местността Кръста, там където сме сложили Кръста, Светещия кръст, екопатека с беседки и ред други неща на стойност около 300 000 лева. Освен това, изграждане, закупуване, доставка и оборудване и обзавеждане на туристически информационен център в община Симитли на стойност 149 000 лева. Имаме крещяща нужда от един такъв туристически информационен център, тъй като знаете колко много туристически обекти има на територията на нашата община, които обаче имат все още много голяма нужда от реклама, от рекламиране. Пак по програмата за развитие на селските райони имаме изграждане на спортна площадка на село, в село Крупник на стоеност 53 515 лева и обновяване на площадното пространство в село Полена на стоеност 364 000 лева. Или общо тук са 628 341 лева. По трансгранично сътрудничество България-Гърция имаме одобрен проект за 1 милион евро, който проект касае пътя за основен ремонт на пътя до Горно Ураново. Там знаете, че имаме, може би някои от вас знаят, имаме лозарски масиви и това ще даде огромен тласък на развитието на зеленчукопроизводството. Най-вече нали, лозарството ще бъде развито. Така че това също е една много хубава, добра новина. Знаете всички, че нашата община залага страшно много на развитието на социалните услуги. На този етап имаме развити вече в общината 12 социални услуги, като имаме спечелени проекти за изграждането още два нови социални дома. Един от които ще бъде в село Полето, другия ще бъде в село Полена. Единия ще е за хора с умствена изостаналост, другия ще е за хора с деменция, като тяхната стойност е общо 1 милион лева. И общо така сборувано бюджета на общината на стойност 22 милиона и 780 хиляди лева, плюс проектите, които са спечени, които ще бъдат изпълнени до края на годината, бюджета на общината възлиза някъде на 58 милиона лева. Изпълнителната му част. И тук отварям една скоба и искам да ви кажа, че април месец ще отвори програмата за развитие на селските райони за новия програмен период, където вече има нови правила за кандидатстване и има определени средства за всяка една община. За нашата община са определени 5 милиона и 700 хиляди лева, като населението трябва да прецени за какво, разбира се, заедно с общинското ръководство, за какво да бъдат изразходвани тези средства. Ние вече сме направили обществените обсъждания и сме готови с проекти за тези 5 милиона и 700 хиляди лева. Очакваме април месец програмата да отвори, да кандидатстваме и най-вероятно от разговорите, които съм провел с хората от Държавен фонд земеделие, с специалисти от Държавен фонд земеделие, те ще бъдат одобрени, може би, в рамките още до края на април месец, което ще ни даде възможност, може би най-вероятно и тези 5 милиона и 700 хиляди лева да бъдат усвоени още до края на годината, което ще рече, че бюджета ще иде на 63 милиона
и 700 000 лева в изпълнителната си част. Това е относно бюджета. Ако имате някакви въпроси, може да питате. Ако не, минаваме нататък. Малко по-добре да ви върна в началото всъщност, за проектите, които са Министерство на финансите. Да. 15 милиона. Да. Защото се чуват вече тогава приказки, че имат депутати, че надали на 100% ще финансира държавата всичко това, което е подадено от общините. Говорят, но са подали за 50 милиона, 42 проекта. Значи, и ние го чуваме това. Моята информация е, че те, които са готови до 15 февруари, имат разрешително за строеж и фирма изпълнител определена, парите ще бъдат отпуснати още сега 20% първоначално и след това поетапно ще се дофинансират. Тоест, всички общини, които имат готовност проектна с разрешително за строеж и избрана фирма изпълнител и които обявят, че могат да изпълнят проектите до края на годината, на 100% ще бъдат финансирани. Другия въпрос е, тук е съмненията, по-скоро се пораждат от това, че много голяма част от общините вече са казали, че ще кандидатстват за сумата, която им се полага, но в момента правят проектите и те първо ще ги правят и може да стане, може и да не стане. Но всъщност, ако не стане за тая година, парите ще им бъдат дадени следващата година. В смисъл, това е една 3-годишна програма на Министерството на финансите, а не едногодишна програма. Но общините, които изпълнят проектите си още в 2024 година, ако остане излишък от това, което няма да е изпълнено от останалите общини, ще могат още в следващата година да кандидатстват отново за такива средства. Това е моята информация и мисля, че е достоверно. Убеден съм, че е достоверно. Друго нещо да питате? Сега искам да... Въпросът с сметосъбирането при вас? Искам да засегна точно темата с сметосъбирането и въобще с данъците в община Симитли. Въобще с данъците в община Симитли. Тъй като така наречените освободители непрекъснато говорят високопарни думи, че в община Симитли били най-високи данъците, в община Симитли не знам какво и така нататък. Искам да дам малко светлина в тая посока. Направих си труда да сметнеме колко струва събирането, извозването на един тон смет от община Симитли до сметището в Благоевград. И се оказа, че за един тон смет ние плащаме 311 лева и 78 стотинки. Аз мисля, че едва ли има домакинство, което да прави по-малко от един тон смет на година. Убеден съм, че няма такова домакинство. А в същото време направихме справка и се оказва, че например в село Долно Осеново данък смет възлиза на около 95 лева. В село Черниче данък смет възлиза на 47 лева и 40 стотинки. В село Крупник 98 лева. В село Брежани 12 лева и 28 стотинки. В село Градево 6 лева и 90 стотинки. В село Железница 13 лева и 80 стотинки. В село Полето очудващо 95 лева. В село Брежани 33 лева и 10 стотинки. В село Полена 60 лева и 10 стотинки. И в град Симитли, централна градска част, средно, осреднено, 120 лева и 45 стотинки. Всички сами могат да си направите сметка, че тук ние, за да покриеме разходите за сметосъбиране и сметоизвозване, дофинансираме с, може би, 50% от собствените приходи на общината. Мога да ви кажа и данък сгради, също да видите и там какви са цифрите. Тоест, 60 пъти ще повишам, да. Моля? 60 пъти да повишам, да. Не повишава ли? Не можем да ги повишим, значи можем да ги повишим в края на годината. В края на годината. Но в същото време,
установихме, че близо 1500 човека са подали декларации за освобождаване от данък. И когато малко така се поразроихме в този списък на тези 1500 човека, се оказа, че от тези 1500 човека сигурно 1380 декларациите им са неверни. И тая година ще бъдат включени и ще се наложи да плащат данъци. Отделно от това, във връзка с данъците, искам да ви кажа, че 40% от хората в нашата община не са си декларирали къщите, пристройките, гаражите и така нататък и не плащат данъци за тях. Като ние още утре ще пуснем едно съобщение до гражданите, че започват проверки, тъй като всеки един гражданин, който е завършил строежа в груб вид, т.е. има издаден акт образец 14, трябва да подаде декларация по член 14 и не е втора от закона за местните данъци и такси и да започне да плаща данъци. Това, което не се случва в нашата община, но този път сме решили да бъдем безкомпромисни и до всека една къща ще бъде изпратено писмо, в което ще пише срок, ще бъде даден срок, като цяло нормален срок, в който да бъдат декларирани тези имоти и да започнат хората да плащат данъци, тъй като се сблъскваме непрекъснато с куриоза, моята улица, това няма, трябва да се направи това, трябва да се асфалтира, трябва да се направи друго, трето. Аз си плащам данъците, аз съм примерен дръкоплатец, но в крайна сметка оказва се, че този човек, който има толкова големи претенции, плаща данък сгради и такса смет, общо 150, максимум 200 лева. С 150-200 лева едва ли нещо може да се... Процента на събираемост? Процента на събираемост е, може би, един от най-низките в България, около 70%. И точно там тръгнахме, за да разбереме защо е толкова нисък процента на събираемост, защото за процента на събираемост ни беше изпратено писмо от Министерството на финансите, да си провериме нещата. И стигнахме до там, че успяхме да ги разкрием тези 1500 декларации, от които 90% са фалшиви. Моля? Доказано вече. Доказано. Проверени са вече, че не е така стоят нещата. Не е така стоят нещата. Да, неверни данни са подадени. Твърденията на тази група сведници, която споменахте в началото, че висините са най-високи данъци, от твоето те запознати ли са всъщност с това, което, каква е практическата установка, за която ви казвате в момента, не плащат ли данъци, висините не знаят ли? Вижте, те си говорят на алангро, както казва Кирил Петков. Не на ангро, на алангро си говорят. Така наречените освободители казват, че община Свети се плащат най-високите данъци, но не се направи никаква справка, за да видят какви са данъците в община Свети. И между другото, те самите не плащат данъци, по-големата част от тях, защото ето, примерно, госпожа Вера Хачулска, която е общинска съветничка, оказва се, че къщата е незаконна. След като къщата ти е незаконна, ти как плащаш данъци? На Агромел, бензиностанцията, една половината от халето, което се намира на територията на промишлената зона, две къщи или три, се оказа, че са също незаконни. Без никакви строителни книжа. Значи данъци, кой плаща, ти въобще не си въведен в системата за плащане на данъци, след като къщата ти е незаконна, а говори за високи данъци. Значи тези, които не плащат никакви данъци в финансовите дни, те алармират населението, че в община Свети са най-високите данъци. Половината от хората, които бяха в тяхната листа, също или къщите са им незаконни, или гаражите са им незаконни, или пристройките са им незаконни. Няма нито един, който да има цяло изрядно строителство от тези хора, от така наречените освободители. Или, както казват хората, крадеца вика, дръжте крадеца. Това са нещата. По-голяма част от тях са къщи. От тия 40%. Това е констатирано. Аз не мога да изляза пред вас и да говоря празни приказки. Това е констатирано
Тъй като пак ви казвам, на база на всички тези приказки, на база на ниската събираемост, ние си направихме труда в рамките на около 2 месеца и половина да извършим тези проверки. И след направата на проверките, на днешната пресконференция, аз свеждам факти. Не говоря празни приказки. Тоест, има 1000 къщи. Общината са 400? Не. Не са подали, да. Точно така. Не са декларирани. Да. Да. И това нещо... И те не плащат данъци. Да. Много. Страшно много. Страшно много ние. И не сме разчитали на... Така, че хората са добросъвестни, че... Но се оказа, че на това нещо в България не му се разчита. На добросъвестта на хората, на тяхното съзнание, трудно мога да се разчита, за съжаление. Нещо извън темите може ли да питаме? Да, разбира се. Имаше едно предложение за изграждане на църква в центъра на Синкини. Аз въобще мисля, че беше там, имаше някакъв спор по отношение на това, може ли да се изгради, не може ли да се изгради. Има внесено предложение в общински съвет. Ми е любопитно след това, нали, може ли въобще там да се изгради там подходящо да е мястото, има ли инвестиционни намерения, бизнес интереси към това място? Значи, в община Симитли, без да има бизнес интерес и без да има инвестиционно намерение, никъде не се прави нов ПУП. И не само в нашата община, тъй като ти не мога да направиш един ПУП за едно място и да решиш да го продаваш, като няма желаещи да го закупат. Точно за този терен, за който говорите вие, имаше бизнес намерение от Николай Стоименов да го закупи, да направи салон за красота с жилищна сграда отгоре. И ние предприехме стъпки по създаването на ПУП, минаване на разрешение на Общински съвет и евентуално да го предложим да бъде обявено на търг и да бъде закупено. Това кога се случва? Ми, това се случва преди 4 години. А предистория на цялото това нещо е, че преди около 6 години в разговор между мен, владиката и отец Спас, който е тук на нашата енория отец, беше споменато от владиката, ако искаме да направим, не ако искаме, ами няма ли възможност да се направи още една черква в Симитли. Аз казвам, че аз им отговорих, че най-добре е да се направи една черква, ако се прави черква, оттатък в квартала, Корамо, което е, тъй като общо взето пропорционално населението е от двата бряга на реката, така че ще е хубаво и оттам да има черква. Но отец Спас каза, не, ако правим нова черква, ще я направим на площада. Казвам, съгласен съм, няма никакъв проблем. И решихме зад сцената тук, на площадното пространство, да се направи патриаршията да направи проект и да отпочнем строителство на нова черква. Когато дойдоха обаче архитекта на патриаршията и техниците, строителните техници, когато замериха пространството, се видя, че ако там се направи черква, тая черква ще бъде с по-малка и с по-малък капацитет от сега съществуващата черква. И при тая ситуация те се отказаха да се направи там черква, тъй като според тях нямаше да има смисъл да се направи по-малка черква. Въпросът беше да се направи по-голяма черква за повече хора, да могат повече хора да посещават и така. На база на всичките тия неща обаче, тъй като все пак там това беше заречено, знаете, че когато по църковни дела нещо се зарича е хубаво да се прави, ние сме с намерение, не сме с намерение, а още тая година ще изградим един хубав параклис тук, зад сцената, който ще бъде наречен на Света Богородица, както е празника на община Симитли, Рождество на Пресвета Богородица ще бъде наречен. Така че този параклис ще го има. Вие знаете, че през последните 20 години в нашата община се изградиха множество параклиси, черкви, може би над 50. И знаете, че тук живеят много вярващи хора, имат желание тия неща да се правят и ние ги правим, ние удовлетворяваме тяхното желание. Отделно от това искам да ви кажа, че по желание на отец Спас, нали, ще бъде изградена черква на гробищния парк в град Симитли тая година. А така също ще бъде довършен параклиса на Коматинските скали на името на Иван Рилски. Така че тая година ще имаме още една черква в Симитли на гробищния парк и двата параклиса, за които вече
споменах, на площада и на коматинските скари. Така че продължаваме да работим в тая посока. Няма да спреме. Няма да спреме. И както каза отец Величко от село Крупно, преди около 13-14 години, доколкото си спомним, един параклис в Брежани, казва, ние се превръщаме тук в една Света гора. И аз тогава си давах сметка какво означава Света гора. Значи Света гора, то като се казваше Света гора, акълът ми отиваше на съвсем друго место. Но Света гора означава място, което е с много оброчища, параклиси, черкви и така нататък. А ние вече гониме 70 като бройка и мисля, че действително се превръщаме в една Света гора. Общината. Очакват се в края на февруари да се пуснат тунелите. Какво означава това за Симитли? Симитли е община, Симитли държи ли осне на източния вариант за дефилето? Първо, няма друг вариант. Това е единствения вариант. В петък съм говорил с министър Цеков. Това е единствения вариант, който на този етап е възможен и който ще бъде започнат може би до 2-3 месеца. А що се... Да, той вече е почнат. Не, той, значи, тук няма източен, няма... Това е варианта, за който говорим. Да, варианта, за който говорим. Всъщност посока Гърция през Кресненското дефиле и обратно. Знаете всички, може би, че за да спасим увоза на проекта, започна да се строи преди 5-6 месеца и вече е построен една част от обходния път на Кресна, на град Кресна. Нали? За да се спаси увоза, иначе увоза падаше, един увоз е около една година и това ще се забави страшно много нещата. Така че сега се очаква да се започне строителството. Строителството, значи има фирми изпълнители за двете отсечки и вече те предполагам, че си имат някакъв план как и откъде ще започнат. Аз не мога да съм веж в това отношение, не мога да знам. Най-оптимистичната ти твоя прогноза, кога ще имаме... Че трасето горе в планината ще е изключително тежко за строителство и аз мисля, че в рамките между 3 и 5 години. Това е моя прогноза в рамките на 3 до 5 години. Това е оптимистичната. Това е моята прогноза. Но вижте сега, техника, относно строителството, техниката се развива много бурно, много интензивно в последните години и нищо чудно да се направи пъти много по-скоро. Защо? Видяхте мостовете тук на отсечката до тунела, как бяха направени от Главбулгарстрой, с каква модерна техника бяха направени и колко бързо бяха направени. Сега ще разтовари ли движението тук, поне до... Тунела? Да. Моето мнение за тунела е, че ако го пуснат утре, след 3 дена ще го спрат. И ще ви кажа защо. Защото тапата е от Кръговото до Симитли. Аз на 31 декември съм пътувал от Кръговото до Симитли 3 часа и 40 минути. А когато тапата стана от Кръговото до Симитли, това значи, че тапата ще стане от преди тунела до Симитли. И когато тунела, това са най-големите тунели на територията на България, това е най-големият тунел на територията на България, 2 км. Вътре в тунела, като се наредат 6-700 коли, не знам колко ще побере това 2 км трасе, и знаете колко много хора страдат от клаустрофобия, деца, хора, които страдат от сърдечно-съдови болести и така нататък, как си представят тия хора в тунела да седат 30-40 минути и повече, а пък още ти и по-малко. Ще станат много голем проблем и според мен ще фарчат линейки, може би 2-3 дена след като пуснат тунела ще го премахнат. И едно от нещата, които коментирахме с министър Цеков на срещата в петък, беше да се продължи поне отсечката от Минския мост до включването на пътя за Банско, тъй като там вече имаме и фирма изпълнител и са подсигурени средствата. Фирмата изпълнител, знаете, че е Громаход, това влиза в обекта на Громаход, и да се направи поне това е по-малко от 1 км. Защото тук поне, като се избегне да няма трафик по посока Банско, мисля, че все пак това доста ще облегчи натоварването и може би няма да ги има тия задръствания в тунела, за които говоря, за които аз предполагам, че се случат. Предполагам, че се случат, дано да не е така.
и министър Цеков се съгласи, че това е добър вариант и най-вероятно в най-скоро време ще бъде възложено на Гръмахлот да продължат тази отсечка. Проблем е все още установяването каква е собствеността на, на ЖП линията, вътрешноведомствената на мината, но аз им казах, че тук няма какво да установяват, тъй като мината е дадена на концесия, тя е държавна собственост, което означава, че по всички случаи и железопътният път е, и железният път е държавна собственост, няма как де. А пък ние имаме писмо официално от НКЖИ, че е тяхна собственост, на което той страшно много се очуди. Но за съжаление ние 20 години търсехме чия собственост е този път, чия собственост е този път и чак когато преди да пуснем моста над река Струма, фирмата изпълнител Гръмахлот, аз им казах да асфалтират тая ЖП линия и тогава се появиха хора, които казаха, че ЖП линията е собствена. Значи няма да се пуснат тунелите, така ли? Не, тунелите предполагам, че се пуснат, но според мен ако се пуснат, че стане много голям проблем. Мое мнение е там. Аз не ангажирам никой с него. Така няма човек, не ангажирам наблюдение. Не ангажирам и когато Росен Желязко, господин Желязко, беше тук в събота, аз си на техни го казах и общо взето всички взеха първо да гледат очудено, след това всички се обединиха, че най-вероятно ще излезе прав, включително и фирмата изпълнител, Гръмахлот, представите и те го казаха това, когато и го споменах. А това продължение там, където е през Минския мост, това колко ще отнема време? Да се направи. Една фирма като Гръмахлот, която е в този бизнес от толкова време, предполагам, ще го направи за максимум един месец. Има процедури, говорим, че процедурите ще забавят нещата. Всичко е. Единствено се бавят нещата заради ЖП линията. Заради ЖП линията и че не могат, държавата не може да установи, че това не има. В инвестиционен интерес е стари инвестиционен интерес, който вече е в действие и в момента текат процедурите в РИОСВ. Очакваме в най-скоро време РИОСВ да даде оценката си за въздействие върху околната среда и господин Антон Стефов да отпочне строителството в новата индустриална зона. Отделно от това и там кандидатстваме, между другото това забравих да ви кажа, и там кандидатстваме за довеждаща направена довеждащата инфраструктура по плана за възстановяване и устойчивост, тъй като ние до промишлената зона долу имаме изградена добра инфраструктура, но оттам нагоре, порядъка на километър и 200 метра, това трябва да се направи задължително, за да почне да се експлоатира по-нормално. Да. Път, канал и вода. Път, канал и вода. Това е. Кандидатстваме и там. И между другото, мисля, че вие знаете, че за всички индустриални зони са предвидени такива средства за довеждаща инфраструктура, не само за нашата, даже първата инвестиция, която направи Антон Стефов в Бургас и там благодарение на него вече парите са отпуснати, тъй като това е процес на строителство, парите са отпуснати за довеждащата инфраструктура, така че следващите, които са наред сме, може би ние. И се надявам, че покрай него ще привлечем още доста други инвеститори в новата индустриална зона, тъй като много голяма част от компонентите, които са необходими за неговото производство, се произвеждат от други фирми. Не се произвеждат от него самия. От него самия вече водиме такива разговори с такива фирми, обаждат се, идват тук на место, оглеждат обстановката и най-вероятно благодарение на него ще се започне строителството на едно 7-8 предприятия едновременно. Като той ще започне поне 3 начало. А края на миналата година се говори за пожарната усилия. Докъде стигнат на нещата? Значи пожарната има подсигурен бюджет за 17 човека, които ще работят в тая пожарна. В смисъл, те са вече в новия бюджет за 2024 година на Министерството на вътрешните работи. 17 човека мисля, че ще бъдат назначени, а общината е поела задължението да бившото поделение, гранично поделение, да отремонтира сградата
и да я направи така, че да отговаря на изискванията за пожарна, като се направят халята за колите и всичко, което е необходимо. Заделили сме около 630 000 лева, така са сметнали проектантите. Заделили сме 630 000 лева, които ще бъдат вкарани там, за да може сградата да добие, така, да бъде отговаря на всички изисквания, за да се направи клон на противопожарната служба към Благоевград. Като през това време имаме договорка с директора на началника на гражданска отбрана в Благоевград, защото се очаква това да стане някъде, да сме готови някъде около август месец. През това време имаме договорка от началото на април, когато почва опасния за запалене сезон, да има дежурна пожарна кола на територията на община Симитли постоянно. 24 часа от денонощието. Преди края на годината при всички положения. Август месец. Гарантирано август месец. Кадри обезпечени, трябва да се правят конкурси и така нататък. Кадри необходими. Значи има вече сигурно 70-80 молби на хора, които отговарят на изискванията. Да, да, да. Не, те съответно трябва да преминат през някакъв курс. Но за да станеш пожарникар, трябва да изкараш там, нали, курс или какво е, да не си повече от 42 години, а може да си на повече от 42 години, но да си работил преди това в системата на Министерството на вътрешните работи. Това са двете условия и там си вече има задължителни изпити, като доколкото така аз съм запознат. Това е определение, какво е това? Окей, но това е изпълнение, това ми беше. Ние ще държим, хората да са местни. Както винаги. Както винаги ще държиме, има. Има достатъчно и то хора с капацитет. Защото за гранична полиция 24 или 18 места бяха горе на капацитет. Знаеш колко се явих? Малко и даже не успяха да се попълнят. Много си имам шкафа. Страшно. Не, и ми цък. Желаеш ти е страшно. Некои вече ми се сърдат, като им казвам, че не отговарят на условията и няма да могат въобще да кандидатстват. Те ми се сърдат. Защото много хора си мислят, че...